За мен велика българка е Стефка Георгиева Костадинова. Тя е българска спортистка и състезателка по лека атлетика и световна рекордьорка в дисциплината скок на височина. Родена е на 25 март 1965 г. в Пловдив. Завършва средното спортно училище Васил Левски в Пловдив. Кариерата си започва с гимнастика и плуване. Има много отличия и успехи, като 7 златни медала от световни първенства, олимпийски шампион е от летните олимпийски игри в Атланта през 1996 година. Получава сребърен медал от летните олимпийски игри в Сеул през 1988 година. Приета е в залата на славата на световната атлетика през 2012 година. Многократно е била най-добър спортист на Балканите и спортист номер едно на България. На 30 август 1987 година на световно първенство по лека атлетика в Рим тя поставя световен рекорд в скок на височина от 209 сантиметра. Този рекорд е все още неразминат поради тези нейни отличия и успехи. Според мен тя е една велика българка.